back to the old school times, whatever, man. Lep, daba, Give me daba, man. И как так, тя потича. Римата нова бързо тича, никой няма да спича. С мене се вличам, докато имам, а то извира. От тук до там простор голям и почвам да простирам. Като лист се карирам, зато вода завирам. Аз римите нареждам, както ги нарежда някой там шахмата. Кой? Гари Каспаров. Аз не съм Барев Песа. Аз съм просто то, където си е махнал феса. И вярвам в хип-хоп, няма да си лягам аз, докато не запиша още 3 римите на листа. Иста, чиста, ли ми е съвестта. Не знам това, не искам да го казвам въобще, да го споменавам в момента. Не съм пил мента, не съм от парламента, не съм от Сакраменто. Имаш ти проблем и гърбът ти прем корем. Искаш ли рими да ядем? От сутрин до здрач, аз съм пас тук играч. Или какво стана в този матч, пак вкарах гол. Тото бърсам, хърсам, спърсам, като тотнам ход спърсам. Аз когато фана пак топката в краката и премятам като клинсма. Писма, стига си ми казват и неща, които аз не трябва да правя, не трябва да правя това, не трябва да правя онова. Искам да запаля аз още една трева с кафето, викат ми негрето. Ето чето, бето, младост, трето гето. Денего, в настроение съм ведро и раздавам рими щедро. Щар по щара му удова съм като Педро пак във филма. Сам съм режисьор и оператор. Вие сте актьори, аз пак рап акумулатор. Навигатор и шофьора, МС-то и суфльора. Заради мене много хора са в първа градска изненада. Римата ми не е щатска, а отместо с млада. Който слуша днеска за награда ще начада. От засада е куплета на поета, пак изпаднал състояние на слово излияние. И шета младост, трета част от Деница до Съвета. Район за покушение на джойнт от нашата чета. Алфабета драма, защо не слушах мама? Да бъдах малък шеф във фирмата голяма, стига. Аз сега микрофона стискам. Стига ми се киска, че зацикля диска. Време е за припеси, стига ми се киска. Че зацикля диска. Време е за припестиска. Микрофона стиска. Дип, дава, скачам като жаба след канава. Аз за вас награда, поли хип-хоп клоунада. Не влизай с твоята драма, също моята сатира. Рапирам яко и не търся симпатия. Излизам от апатия след един-два козън. Добър вечер, стопил се като глечер в пустиня с римите на линия тънка и червена като диня. Жилетката е синя и сваляме от рейса. Глей как ще му мачкам фейса. Аз от песа с рими бягам по трасето, само дето маркировка. Аз не спазвам и без подготовка римите ги слагам до оргазъм. Хип-хоп спазвам в главата на тълпата, защото на човек не мязам. Здрав разум, понякога го сменям здрав. Защото не всеки ден се кефа точно на този свят. Обаче точно днес съм на стойност реципрочно. Точно е момчето, не нарочно ви разбира. Думите избира и паркирам ви в гаража. Приме гре, чакай. Няма там, бири там, бам, бада. Римата на бързо се появява. Сибери хип-хоп, сибери тука подава. Няма да кажа, че хуй продава. Няма да се предавам, аз по тука продължавам. Пак напред да ги нареждам и отвеждам римата на фрито до надежда. Си рядко да пеш, само не трябва неш. Дълъг като план за комунистически строеж. Само мрамор там ми слага, обаче тука в прах добава яга. Не знам кой бяга, пак на фрито напред да римата заплитам. Как да направя Петър пред плита. Чичковите червено рапърчета забиваме на стената като габърчета на стар плакат на Майкъл Джексън. Ще ви мачкам като Чесън. Песен небе, правя аз за мир, факир съм аз на римата от тука до Заир, правя пир. Лирическия манастир са много хора, знам, че ги обичам и респектът давам аз на всички деца с римата си тичат от сутрин до здрач. От сутрин до здрач, motherfuckers! Лепете деп, няма да тап. Лепете деп, няма да тапа. Motherfuckers! Ja, raus, richtig, und der Schule. Mit den Backen eine Woche mitgebacken. Oder gesagt mit der Rap. Das ist eine neue... But das ist nur ein Fass.